Застани отстрани, не пред мене. Ясно, ясно. Ради, той са дадени и Тук ли как ти ли ще опреш? Селно. Ама ще опреш ли или като сил? Не, Сам да пани, бе. Да, бе. Да пани ляво да бъде така. Пак се слуха, като сте ме удари. Само че ти опре първо дясното, ако има го прави. Да пани на... Така, добре. Намери. Там да закача. Много близко, ако мога да си дадеш на там да ти отиде малко вече. Значи много близко до града. Приклади, айде.